Добър ден, видях. Така, влизайки в замъка, приятели, на всички по традиции, правим снимка с царя на фона на замъка. Елате до мене. Да. Една снимка да направим заедно. Така, чемта може да оставите, ето сам да не видите самота из ръцете ви, раничката, ако искате. Не, тя не ми пречи. Добре, дайте ми една ваша дясна ръка. Господине, вие една лява тук. Хубава голяма усмивка, заповядайте. Идеята на снимката е след разходка излизайки, ще я видите на таблата в комплекс магнитче на нашия открит магазин за фотографии. И както в магазина пазарувате, ако ви хареса нещо за спомен, може да си купите, ако не ви хареса, не взимате. Да. Вие си решавате и си правите Да. сметка. Добре. Довиждане и хубав ден ви желая. Благодаря и на вас също. Галерия пише там. Не ще видим.